18 септември. Спри. В продължение на много години бях свикнал да ми казват какво трябва да правя, как трябва да се държа, какво се очаква от мен. Всички чужди хора ми нареждаха и аз, за да не ги разочаровам, го върших. Превърнах се в човек, който прави така, че да се харесва на другите, и най-дразнещото беше, че повечето пъти не исках да правя дадени неща или да бъда с определени хора, но ако не го направех, изпитвах вина. Правех нещата, за да не се чувствам виновен, но вътрешно в себе си бях раздразнен. За да спра този вътрешен конфликт, трябваше да работя върху асертивността. Сега, за да спра вътрешния си конфликт, ще